предстои дебат за вота на недоверие. Ще има и гласуване. Нека да не допуснем тази фашистка измет. Нека да не допуснем тези платени ще ви отнемат думата. Да дойдат и тук се опитва да ми отнемат думата. Да, нека да не допуснем с убийните, нека да не допуснем да ни отнемат държавата. Господин Костадинов явно е единственият, който тика държавата към някакъв конфликт целенасочено, го търси. Към мен, защото, господин, да, господин председател, ма вие нито един път не го прекъснахте. Аз бях на същия протест, видях, че по него хвърляха стотинки. Не копейки, стотинки. Но когато говори за протестиращи, които са дошли тук и говори за организация, това е човека, който кара тук хора с автобуси. С платен транспорт. Господин Божанков, нямате право да вземате. И казва, видяхте, видях, той бил видял. Знаете ли какво видяха българските граждани вчера и какво го притеснява него? Видяха как Възраждане гласува с ДПС. Това видяха. Е това, него го е страх, че всички го видяха и най-вече го разбраха, Божанков, че заедно с ГЕРБ е следващия Волен Сидеров. Господин това Божанков, видяха. Ще ви отнема думата. Колеги, моля да заемете местата си и да продължим с заседанието. Колеги, моля да заемете местата си. Господин Хамид. Дай почивка, ще стане проблем. Колеги, давам 20 минути почивка, за да се успокоят страстите в залата.